6 май е ден на Свети Георги Победоносец, ден на храбростта и празник на българската армия. Ден, в който отдаваме почет към подвига и саможертвата на българските войни, отдали живота си за България. На този ден демонстрираме уважение и признателност към хилядите мъже и жени в униформа, избрали нелекия път в служба на Родината. България има дати в своя календар, които са извор на сила, патриотизъм и национално самочувствие. Длъжни сме да помним битките край Онгъла и Върбишки проход, Ахелой и Клокотница, превземането на Одрин и Тутракан, атаката на край Царахамидие, защитата на небето над София и много други примери на бойната слава, всички те вписани във военната ни история благодарение на храбростта и героизма на българския войн. На този ден свеждаме глави пред паметта на нашите деди, защитили българския род и родина. Свеждаме глави в знак на дълбока признателност към хилядите войни, оставили костите си по бойните полета. И днес ние ежедневно изпълняваме поставените ни задачи и служим достойно на Родината. Благодарим и за вашата подкрепа, защото армия и народ са едно неразривно цяло. Поздравявам ви най-сърдечно по случай Деня на Свети Георги Победоносец, Деня на храбростта и празника на българската армия. И пожелавам на вас и вашите близки здраве, щастие, успех и благополучие. Честит празник!